Здравейте хора, днес ще играем една игра в Roblox, Grow a Garden. Това ми е първото видео, може да се абонирате за канала и да, ще снимам с мой приятел, той също има YouTube канал, може да го последвате, Викича му е канала. И да. Какво става, хора? Сега, кажи ми какво трябва да правя, защото за първ път я играя тази игра. Значи, ела. Чакай, стой, ще го подаря. Това ми е първият такова. Трябва ми я го приемиш. Да, е добре. Сега отгоре вдясно цъкни, където пише сел. Аха. И го цъкни и ще си продай неща. Аз дали I имам want to нещо. sell my inventory, да. Колко пари ще вземеш? Майко, аз толкова с пари не съм виждал. Не, ама сега 60 милиона. Мале. Тей, значи, аз получих 1 милион. Добре, ела тук. Влизаш Ето. тук вътре, при магазинера. И си търсиш възможно най-скъпата семена, дето можеш да се вземеш, т.е. ти можеш всяко едно. Просто което го има в стока. Вземи си Bamboo Seed. Аз бамбусите. Отивай там в базата ти, дето кара да ходиш и да си сееш. Цъкни отгоре на Garden. Отгоре. Да, и така ще се телепортваш направо, аз тук ще си гледам кактусите. Аз така го посях първия морков. Ето няма значение. Ти сега ги вземаш. Направо че изкупуваш другите семена. Значи хора, тази игра по принцип е доста известна. Абонирайте се за канала, забравя да кажа. И кажете на коя игра искате най-много да качвам. Пишете в коментарите. И сега трябва да видя след колко време ще се ресетне шопа, че да се взема някое по-рядко. Да, сега отивам да си развия фермата. Може да се телепортваш с сел. Вече съм тук. Чай сега. Да видим дали ще мога да си взема от скъпото. Хора, тази игра е повече за стримове, защото много време отнема Ето! да пораснат. Вземай доста, колкото можеш, че после да имаш пари да си вземаш по-хубавите. Да, ние сега клипове, после може да качваме и стримове. На вас хора, ако ви харесва, кажете, ще качваме. Ама стримове, аз тези хора няма да пускам, че матурити. Той и аз. Мале, аз си взех 16-та квиз. Сега видим да ги таком. Ти, сега да си продам другите неща, те ще са ефтини, 5000. Имаш 7 милиона и не мога ги похарча от толкова много време, защото няма нито едно рядко семе. Най-рядкото е бамбука, като въобще не е рядко. Аз тази игра за пръв път я играя, не изглежда лошо. Да. Ако искате хора, може и на други игри да играем, но ли... Какво кажете? Ти колко трябва да порасне, за да... На 22%. Какво? Какъв е този големия бамбук, бе, брат? Що е, Вики? Защото вижда какъв е голям. Как мога да... Като пораз... Чак ми лагна... Ами той в момента е на 40%. Охо, добре. Значи ще отида да си взема моркови, да може да изкарам пари, да си... Мале, тук другите какви ферми има. Не моркови, бе, не моркови. Добре, айде, аз всеки път забравям, че мога да се телепорта. Не, просто изчакай да ти пораснат. То според мен е как лепно. То наистина ще трябва на тази игра да се качват стримовете и че хора, ако ви харесват играта. Да, всъщност ще изчакам. Бъден ти микрофон. Стига. Мале, на мен ми е пораснал такъв голям, ама чак толкова не. Коя е твоята? Ето. Но ти даже имаш пил. Какво е ти, бе? Стrawberry. Я го ги фангля.
Брат, Чика. много за тебе как на клипа ми се чуя как не може да направиш интрото и как се смеем като... Чикан, банана. Тук имам ябълко от дърво. Ето както си. Ма Доста добре. аз искам някакво пиле. Аз както съм, не знам как имаш семена, ама брат, ай стига, че колко ще расте, бе. Не знам, явим. 80, 92. Едва. Мале. А той да не взема хубаво. Да, Не бе. пази се. А ти го поля? Да, ето. Сега порасна вече. Браво, Вики. Моле, 19 килограма бамбук имам. Фанико. О, бързо отивай към магазина за семена. Тук ще ресетнаха семената. Ама аз първо трябва да го продам, нали? Спокойно, няма нищо ново. Мале, 107 хиляди. Сега ще взема още. Къде? То няма... Стига. Да. Да се взема ли той? Диня. Еми... Ще взема ги там преди. Аз ще чакам за други семена, защото... Ми супер, вече и ти го няма стоката. Заради кой ли? Си взех една и тя свърши. Забавно. Брат, мали ти ми лагва. Що ми лагва? Роблокс, брат. Я имам доста хубав интернет. Аре и другите са пораснали, събирай ги всичките. Ама виж къде са. Тази игра изглежда интересна. Ама той оня бамбук защо стана толкова голяма? Защото аз съм посял няколко на... Да. Не бе. Така се случва, всеки път е на късмет. Виж този бамбук, върху който съм аз. Такъв. Много дълъг, а пък другия е по-къс. Не знам, че аз съм На просто късмет ела в градината ти. сега. И си ги вземи. И да сея на диня. Аз диня засях вече. Къде бе? На... Ми покажи къде. Добре. Просто телепорт. Къде ми е динята, бе? Тя е в земята. Ето е. Ето къде. Ето е. Стой, я се дръп. Дърпам се. Давай-то. Там ти сложих такова. Полях ти вода. Да се изкъп. Много мило. Добре, ето и си го взех. Това да се взема. С лопатата, какво мога да правя? Какво е това? Cleaning spray. Cleans rotation of fruit. То за какво е да махнеш мутацията на такова? Да. И струва 15 милиона. Да, не. Между другото, хора, понеже нали, тази игра до сега не съм я играл, може да дадете някакви съвети в коментарите. Взех я и вече я продадох. Добре, имаш ли пари да си вземеш други семена? Имаш ли по-хубави? Имам 251 хиляди. Яла в гардината си. След една минута рефрешват маркетът ич. Добре. Значи... Добре, тогава ще изчака, още не го засажда. Да. То бамбук готов ли? Дай го. И 3 килограма. Ма на света. Охо, те са 2 минути, бе. Аз значи не виждам. Добре, да е минута и 41 секунда. Гледай твоята градина, каква е яка, бе. Това пило не знам какво прави. Обикаля за кръста. И минава през мене. Аре, с ябълко, що не ми даде? Добре, няма значи. Какво е това? Те са колко малки пораснах. Фрешмен. Ти можеш ли да се разраснеш градина, въпреки че тя не е малка? За какво да я разраснеш? 25 000, добре. 50 секунди. Аз ще седя тук и ще чакам. За мен сега нищо няма стане.
Еми, сега ще изчакам да се рефрешни, ако дано да има нещо хубаво. Добре, хора, връщаме се, когато... Поне аз връщам се, когато се рефрешна шоп. Е, 20 секунди. Значи, всъщност аз ще се продам бамбука. Сега. Ще имам в нея. Ще го продам. Между другото, знам Ехе. една идея за видеоклип. Добре. 6 секунди. 2, 1. Добре, ето хора, рефрешна се току-що. Само че ето... И няма абсолютно нищо. Да. Вземи си домати. Да. Ами, 2 домата сега. Хора, нямаше абсолютно нищо. Небето стана някакво много странно. Да, наистина. Какво е Ще такова? падам от картата. То бамбук не беше толкова голям. Сега има някакви пчели, дето идват и ми прашват това. Еми, тъкмо. Ясно е, нали не си засял доматито и той? За всяко. Ама другите не съм. Не съм засял това. Засаждай всичко на едно място. Добре. Нали, аз морковите няма ги напръскам стои за 50 хиляди, ама динята и доматите къде си ги засял? Доматите са ми тук. Ей така. Пчеличка. Да, не ми излизат. Виж доста морков, тя злата сега. Ама не ми излизат. 2 килограма морков, мале. Брат ми моето намери. Иге. И аз ужи динята до тях бързо. Джиня, аз нямам джиня. Станаха ми сини, не златница, аз просто съм. Да, тая игра изглежда интересно. Сложиш ти пръскача, опрачклет. Добре, хора. Сега да видим дали в момента има в стока от тези пръскачки, дето му сложих, защото те ми за мене. О, има! Айде! Къде? И аз бих на пазарова нещо. Няма вече, свърших. Работят да свърших. Къде отидох? Добре, не вече. Той има ушо. Какъв съм умен. То добре, че в този шоп можеш да си продаваш. Ти откъде имаш лейка, така се работи? От там, където се бях аз и сега. Аз там нямах нищо. Но отиди пак там и го отвори се едно отваряш магазин. Не мога да разбера пилето какво прави, брат. Ще го нахраня. Нали, освен ако не бяга. Чакай, аз трябва да... ще му взема една ягода и ще го нахраня. Сега чакам да ми пораснат. Не мога да разбера какво прави. Чакам да ми пораснат доматите. Разбира. Добре. Пръскачката ми още работи ли? Работи. Хубаво, минута и 30 секунди. Хора, аз ще се върна като рефрешнат маркета. Този път да има нещо хубаво. Нека причини така, да се хора. рефрешни. Да няма нищо. Ето, маркета се рефрешна, да видим. Купувам томато. Има бамбук. Има слънчогледи. Слънчогледи ли? Да. Или ако са слънчогледи той. Ама аз ги взех. Купих ги всичките. Виж, това ли са слънчогледите? Това. Не. Че не ти гледам споделения OBS. Тото и не е такова, кой знае колко. Хубаво, ама да, няма значение. Доста бързо расте пък.
Добре. Столя доста пари. Те хора Има са... бамбук. Сега отивам да си за... Вземи бамбук бързо. Аз взех всички. Не си бе. Как ти бе? Имам 18 бамбука. Добре. Значи на всеки има по толкова с да разбирам. Между другото, и аз си взех в момента толкова много. Да, сега ще засея доматите и така. Пръскачката да ги пръска. Ей сега, слагам си пръскачката. Знаеш какво е? Те просто на рандъм ги слагам, защото трябва по-бързо да пускам пръскачката. Къде тя? Бързо, бързо, бързо. Мале, докато я намеря. Охо, дойдоха ми пчелички при бамбуците. Мале, я виж Слънчо гледа ми, бе. После, когато можеш. Видя го. А. Да, засягам доста пари. Добре, еми ги и на мен бамбуците. Пораснаха долу. Горе стават. Хора, тези епизоди няма са много дълги, защото иначе ще става много скучно, нали, защото ще да гледаш едно и също. Затова, може би, другата игра, която бих играл, ще е Slap Tower. Тая, която съм се опитвал да я минем, знам, че играе с Криско. Те с бамбуци... Моите пораснаха вече и ги събрах почти всички. Мале. Моите... Моите имат да се растат. Аз сега ще отида да си продам ти, кое съм събрал. Ма тук цяло парите тук се събират лесно. Аз сега имам доста пари, ма тук като няма хубави работи в маркета и някъде да ги изхарчиш. Да. Ако пуснат, мале, как са... Брат, ето, брат, точно в момента, мисля, че понеже виж какво е дъждовно, се Да. получават едни и други плодове. Да, различни плодовете стават различни. Едни мокри, така се наричат. Ам кактусите, що не си ги... Ти плодовете в кактусите, що не си ги събереш? Или Защото какво нещо ти? им не дадеш. Ето да. И аз сега отида да си видя фермата. Мале, те с пчели... Ма ти ми дава... Имам чувство, аз мога ли да си обера бамбука, дали да не е готов? Не. Да не играем Майнкрафт. Не, защото ми дава да го натискам такова. Добре, заклещих се, колко забавно. Подам. То не е само бамбука, всичко. Я видим след колко време ще се ресетне. То мисля, че има време, ама. 40 секунди. 250 хиляди ми дай това. Или просто не мога чета, забравя. Почти са ми готови повечето кактуси. Добре, хора, и това за Аз лото ще бъде последно ресетване, защото прекалено дълъг ще стане и няма смисъл. Той и за моя хората ичи. И очаквайте видеа. Това, че няма да има стримове, не означава, че няма има видеята и че очаквайте Да. видеа да имате едни. Защото аз без имам поне 5 видеа, дете съм обработил, а пък ги имам. И повечето са на Fortnite. И аз сега... хора, пишете в коментарите, ако искате и аз да играя в Fortnite. Оп. Ресетна ли са маркета? Да. Я видим. Абсолютно нищо, брат. Майко, ужас. Домати ще взема аз. Ма то един домат. Само брат, това магазин е. Аз ще напълня градината пък. Ще се купя всичко. Ето е бамбук порасна долу горе.
Става. На мене само 2 бамбука ми останаха, които не са пораснали. Ето виж, заради дъжда всички станаха, повечето неща станаха вет. Да. Защото това означава, че са мокри. Кристиан ми е в градината. Я. Аре, не мога ли да ти тичам? Чувствам се като... Ти скачай. Виж, ягодата. Я. Мале. Аз ми познай кой ще обере. Айде, можеш. То 37 робокс. Я гледай, килограми 6, точен. То ти колкото мене. Добре, хора, знаете ли какво? Ето това ще бъде край на клипа. И ще се видим другия път, като може би другия клип ще бъде на Slap Tower. Добре, ай хора, чао. Добре, хора, и аз ще спирам с моя клип и ще се видим другия път. Чао.